Добре дошли в Истории от физиката, мястото, където науката и човешките открития оживяват. Варшава, 1867 година. Едно момиче се ражда в свят, в който науката е запазена за мъже, а знанието – за богатите. Името ѝ е Мария Склодовска. Детството ѝ е в страна, която не съществува на картата, Полша е разделена между империи. Но дори в сянката на потисничеството, Мария мечтае за светлина. Буквално. Баща ѝ е учител по физика. Вкъщи няма пари, няма лукс, има само стари учебници и любопитство. Момичето ги разгръща с трепет, изучава тайно математика и химия, докато властите забраняват на жените да учат. Тя обаче не вярва в забрани. Вярва в знанието. На 24 години Мария заминава за Париж. Градът на светлината се оказва студен и безмилостен. Няма пари за отопление, няма време за сън. През деня учи в Сорбоната, през нощта работи, за да оцелее. В стаята й замръзва вода в чашата, но не и мечтата. Тя решава, че ще се посвети на физиката. Без титли. Без признание. Само истина. Там, сред прашните лаборатории, среща Пиер Кюри. Двама учени, две души, които вярват в едно и също, че Вселената има тайни, които чакат да бъдат открити. Скоро стават не само партньори в науката, но и в живота. Със свои ръце, в малка барака, започват да пречистват тонове уранова руда, без предпазни средства, без оборудване, без помощници. Само с търпение, любов и безкрайно желание да разберат откъде идва енергията, която кара материята да сияе. След години труд, пръстите й са разранени, белите й дрехи светят в мрака. И тогава, пробив. Мария открива нов елемент. Нарича го полоний, в чест на родната си Полша. След него идва и втори, радий. Две думи, които ще променят света. И ще започнат нова ера в човешката история. 1903 година. Мари и Пиер Кюри получават Нобелова награда по физика, първите в историята съпрузи, които споделят такава чест. Но славата не ги променя. Продължават работата си в същата барака, с изгорели ръце и пламнали очи. 2 години по-късно, трагедия. Пиер Кюри загива, блъснат от каруца, докато върви под дъжда. Мари остава сама. Сърцето й се пречупва, но не и духът. Тя поема преподаването, поема лабораторията, поема света на раменете си. През 1911 година, нова Нобелова награда, този път по химия. Мари Кюри става първият човек в историята, носител на 2 Нобелови отличия в различни науки. Но зад тази слава стои цена, изтощение, скандали, болест. Тялото й поглъща радиацията, която самата тя е открила. В кръвта й има блясък, който убива. Но тя продължава. Вярва, че знанието не може да се спре, дори когато изгаря своя създател. По време на Първата световна война тя изгражда мобилни рентгенови лаборатории, които спасяват хиляди войници. Вместо да се скрие, Мари отива на фронта. Светлината й осветява не само телата, но и съвестта на науката. Тя умира през 1934 година, не от старост, а от знание. Болестта й е бавно изгаряне отвътре. До края не се оплаква, не спира, не се съмнява. Когато я питат защо е рискувала живота си, тя отговаря: нищо в живота не е за страх. То е само за разбиране. Днес, ръкописите й в Париж все още излъчват радиация. Те се съхраняват в уловни контейнери. 100 години по-късно, нейните страници все още светят в тъмното. Буквално. И може би това е най-великата метафора за знанието. Че истината винаги свети, дори когато изгаря този, който я носи. Всяко откритие започва с един въпрос. Ако и ти обичаш да търсиш отговори, натисни «Харесвам» и се абонирай. Защото следващата история може да промени начина, по който мислиш.